Кината от веригата Сине Гранд са известни със своя комфорт и специално отношение към всеки зрител. С желание да насърчи редовните си клиенти, компанията представи своя най-нов продукт – годишна абонаментна програма, която гарантира много привилегии за всички киномани. Амитаб Хвартхан, изпълнителен директор на Сине Гранд, поздрави всички свои партньори и приятели за подкрепата, благодарение на която наскоро бе класиран в топ 10 на най-добрите изпълнителни директори от Industry Era Magazine. Първо бих искал да благодаря на всички мои приятели и колеги. С тяхна подкрепа попаднах в класацията на престижното американско списание Industry Era Magazine за 10-те най-добри изпълнителни директори за 2019 година. Благодаря на всички от България, които застанаха зад мен. Вие ми давате сила да продължа да работя за това Сине Гранд да бъде сред най-успешните в света. Второ, нашата цел е да превърнем ходенето на кино в едно уникално преживяване, със специално отношение към всеки зрител. Затова представяме 3D очилата Авиатор. Ние сме първата верига в Европа, предлагаща дизайнерските очила, наподобяващи онези, които носи Том Круз от филма Top Gun. И трето, стартираме наша годишна абонаментна програма с много бонуси и привилегии. Само членовете на клуба ще имат възможността да направят още по-добро изживяването си в киното и да се възползват от различни подаръци в продължение на цяла година. Право на 12 кинобилета на намалена цена, 12 кутии спуканки и подарък 3D очила Авиатор.